Здравейте хора, аз съм Миро Гангстер, а това е PvP България. Това е първият епизод от PvP-то и сега ще играем PvP в сървъра. Ще си взема, първо ще игра с тази броня, после ще игра с другата. Аз тази стая само ще се полигавам малко и ще започна да се бия на сериозно. Дано някой да не иска, но не ми се вярва, защото сървъра няма много хакери на PvP-то. Аз само сега ще се лигавам, направя няколко кила и тогава не може да ударя по дяволите. И сега сериозно. Ще взема бронята, вълките. Така. Трябва да си намеря някакъв дълма меч. Така. Така, много са силни на PvP-то. В PvP-то има само диамант, дълма сетове. Или се слуша, не. О, Crossfire бе. What? What? Не. Ще го взема. What? Първо ще оставя тези неща, защото са някакви грозни. Ако имаше голстоун, той е много рядък. Отдавна стана много рядък голстоуна. И що тук имам желязо? Така. Ще махна някои неща да служат тия. Да се побия малко. Да някой да ме отрепе. Че ако ме ударят, умирам веднага. Видяхте ли? Удариха го и веднага умря. Той се засилваш. Вот. Не. Утре си взема храна, чакайте. Ще отида в холмето ми, за да си взема храна. Няма хода в холма. Ще отида в... Тук ще взема храна. Тук поне че има и сет холм, защото ще да е много трудно да си намираш холм, ако си някъде далече. Си някой по-умен щеше да живееш далеч. Но то си има сет холм, само че няма рейс и факшън и затова е хардкор сървъра. В друг епизод ще покажа, че в къщата ще... Този май е акаунт такъв. Трябва само да излена. What? Този табелка... Да, тук ние сме адски нук. Читата с нас да се бие. Ти нещастник. Зикам се, той си ги заслужил тези неща, защото те познал SMS.
И си ги енчантал, като гледаме с само на гръбника му не е енчантнат и затова е вероятно той да не си ги енчантвал. Взех ли му нещата? Не? Що? Why? What the fuck? Лагна. Сървъра заби. А, не е лагнал спокойно. Така. Аз съм много луд, бутам се при каквите силни с адските мечове. Ще ме убият, и затова трябва да хода при простолюдието. Отиме там Warp Event. На Warp Event сега ще ви покажа къде е това. Warp Event е тук. Е тук. Ето го. Аз май в ревюто го забравих да го... YouTube канал Crossfire BG на PvP България. Хора, сега ще спрат сървъра и аз спирам клипа. И до скоро.